заповядайте, приятели! Групата от село Полена се състои от 120 участника. Най-възрастният е Смилен Шапов на 65 години, а най-малкият е Християн Андреев на една годинка. Ръководител на групата е Веселин Токузов. На 1 януари групата излиза и обикаля селото, посещава всички къщи, сурбата домакините, играе хора и благословия, и благостави стопаните за здраве и берекет. Стопаните от своя страна даряват сурбакарите с пари, плодове, питки, вино и други. Групата ще представи обичая прошки. Групата се състои от Бол, Дявол, Горски, Дядо Коледа, Булка и Младеженец, Свекър и Свекърва, Бабугери, Мечка и Мечкари, Цигани, Старци. Групата от село Полена участвала многократно на международни и общински фестивали и е печелила много награди. Между тях са 3 първи и 2 втори места от Перник. На общинския фестивал град Симитли печелила 3 първи, 2 втори, 2 трети награди. Групата участва и в международния фестивал в град Туи, Република Словения, където печели 1-во място. И още много фестивали. Добре дошли на групата от села Полена. Не можем да изброим всичките награди на една от най-красивите групи на община Симитли. Можем само да им кажем благодаря ви, че сте с нас всяка година и че печелите награди, защото сте атрактивни, уникални и сърцати. Какъв по-добър начин, скъпи приятели, от групата от село Полена да закрием частта по представянето на кукерските групи на днешния фестивал. Благодарим ви за търпението, поленчани! Добре дошли на стадиона! За всички искаме да кажем, че 10 минути след като Полена представи своята програма, ще дойде журито и ще обяви официално резултатите от журирането. Тоест всички награди ще раздадем 10 минути след като Полена приключи своето участие. А тук вече сигурно е най-малката госпожица. Колко годишна е тази госпожица или е месечна? Да, Ная на 6 месеца. Ная, много е красива. А ти на колко си? Ти каката ли си? Ставам на 6. Ти ставаш на 6 години. Тя е каката, тя, а Ная е на 6 месеца. Една българска Мадонна, Полена ли сте? Да, как не? От Полена са, обърни се. Добре, ама вие живеете в Полена. Ето, тази Мадонна с тези 2 красиви деца ще представи групата на Полена. Здравейте! Да сте здрави! Да сте хубави! Да ви се чува думата! Да ви е хляба на масата! Да ви е топло! Да ви е уютно! Да сте читави хора! Да сте добри! И да сме здрав народ! Със здрави корени! Сега ще ви представим групата на Полена, която ще представи обичайна прошка. Да сте здрави и здрави,
бяло и синьо. На най-добрушият момент от вечертаване е обредът кампане. Дядо, какво е това кампане? На конец, който е прикривен на дървена пръчка, този, който пламе яйцето, значи ще е жив и здрав през цялата година. Също и други. Бъдете простени, ни пожелава кукерската група от село Полена. Последният участник в 19-то издание на нашия кукерски фестивал Симитлия, древната земя на кукерите. Веднага след обичая, пред журито се представя и многобройната ставческа група от Полена. Маскарадни игри.
малко хубаво боби. Имаме си сега да се гледа на тълта. Отива, отива! Много си стара, много, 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 да си жива и здрава още! Айде! Ето може да бъдава! Песко! Честит празник! Айде тук тия кромити, лукове, да ни, да ни е лук, да сме много здрави! На новия на късмет на цялата община, на всички гости на общината. Честита нова година и от мен, на всички жители на община Симитлия, на всички гости. Искам да поздравя всички групи, които взеха участие в днешния прекрасен фестивал. Продължаваме така, ние от община Симитлия показваме, че сме ненадминати и сме номер едно в организацията и в правенето на сурва. Така е било и така ще бъде. Благодаря на всички наши участници и на всички деца, които все пак издържаха до този късен час. Поздравления за всички вас! Вие доказвате, че обичате Полена, че обичате традициите. Това е верния път, трябва да спазваме всички традициите. Бъдете живи и здрави и ви благодаря още един път. А вашето участие е венец на този красив фестивал. Благодаря ти, Веско. Пожелавам много късмет.